Public Speaking, ден 1. Това е едно предизвикателство, което видях в интернет от едно момче и много ми хареса. Което какво представлява? 60 дена, качвам по едно видео на ден, пред камера как говоря. И за целта ти трябва една камера, говориш 60 секунди на каквато тема си поискаш. И да, защо го правя? Защото цял живот съм спортист и мога да ме накараш на каквито и да е предизвикателства, да се топа в ледена вода, да правя по 1000 скока на ден. Ама най-трудното нещо ми е да застана пред камера и да говоря. И супер неудобно. Но да, ще се справя. 60 дена, това е ден първи. И реших докато се разхождам да го пусна. И да, ще се видиме. Ден 2 утре.